Значи, искате да пея любимата си песен, обаче аз сама няма да пея, затова ще пеем нашата любима песен с Вероника, а тя е на... Няма да ви кажем, вие ще познаете сами. Не валечка! Так. If it was I'd like to be everything you want. Hey girl, let me talk to you. If I was a boyfriend, where would I like to go? Мисля, че това беше достатъчно да се посмеете на нашите певчески умения.